Усещам, че под пистъци от всички вече пристати. Фалшиви хора скрити са зад маските им истински. Кажи ми, често помниш ли да си щастлив се молеше? В спомените ровеше, така не мога повече. Съветите ми най-добри, поне веднъж ще пробвам ли историята и да разкажа нещо в теб ще трогна ли? Ущо го приятели, препънали се, паднали, ръка някой подаде ли? Ядано, ама надали. Ама сам си виновен, ти не следваш и мечтите ти. Викаш били са пъргави, усилия казваш кървави. Абе брат ми ти мръднали, съдбата ти е стръмнали. Хората забравят често откъде са тръгнали. От мен ще махна травмата, дори да махам с брадвата. За лошите постъпки и очаквай писмо от кармата. Не е лесна славата, тежи поне в ума ти. Парите не променят, те показват личността. Заем на кредит под наем в Перник. Парите си не дам, да скъпери. Дори да не стане, давай пак. И Еминем копира тоя пернишки глупак. Заем на кредит под наем в Перник. Парите си не дам, да скъпери. Дори да не стане, давай пак. Нали Керанов беше маняк. Скър, скър, скър.